Здравейте, приятели! Излезнах до аптеката и ще използвам това, за да запиша едно кратко видео в схемата за 2 минути относно това как всеки се справя с това, което се случва. Знаете, че не е лесно времето, не е лесно поради много причини, една от които е тази изолация, която сме си самоналожили, която е единствената в момента, която е правилна като мярка. Затова стойте си вкъщи, ако имате нещо важно, тогава ходете и става после на работа, до болница, до аптека и така нататък. Мисля, че това е от нещата, които ще помогнат за овладяване на тази пандемия, защото според мен това е проблема, който натиска Испания, в момента Австрия и Италия, и също с началото изпускането на самата зараза в Китай. Просто бързата самоизолация може да спаси много човешки животи и може да направи така, че да не се заразиме. То е ясно, че всички ще прекараме, или голяма част от нас ще прекараме по някакъв начин този вирус, защото това е вирус. Той ще влезе няма как да не го пипнем по някакъв начин. То е просто близко до акъла. Ако някой си мисли, че няма да го пипнем, значи е идиот. Вирусът лети навсякъде, то може да влезе с всичко. Примерно кажем, верото, което купуваме, с млякото, което отваряме, което седи в хладилника, с какво се сетите. Просто ще го проболедуваме, но идеята е да не заразяваме повече хора, да не се разпространява бързо, за да може да не се натоварва системата на здравеопазването. Мисля, че това и всички и най-големият идиот го разбра, защо седиме вкъщи. Не защото няма да се заразиме и няма по някакъв начин да го прекараме. Може има такива щастици, които няма да се заразят, разбира се. Но го правиме, за да може да не натоварваме системата, за да може, ако някой наистина има нужда от вентилатор или стане зле по някаква друга причина, да отиде да го излекуват, а не да умре. И само ще ви кажа, приятели, че това, че има коронавирус и че от него се заразболяваш тежко и така нататък, не отменя всички други болести, които текат. Нали? Мисля, това не е някаква сделка. Не всички ще боледуваме с коронавирус, че има пандемия и няма да умираме от инфаркт, инсулт, рак и други хиляди милиони неща, които ни съпътстват. Така че болниците трябва да са свободни, да има възможност да лекуват хората. Другото, което ще искам да ви кажа, бъдете спокойни, общувайте с приятелите, с роднините. Това е една много уникална възможност да се видиме с близки, да си поговориме, да се видиме с хора, които отдавна не сме се чували и виждали по Skype, по Viber, по Facebook, по всичките неща, да може по някакъв начин да си възстановиме понякога изгубените социални контакти заради забързането ежедневие. Така че гледайте го това като възможност да си напишете нещо, да си подредите нещата, да свършите някаква работа, която толкова дълго винаги сте отлагали. Дори и в любовта. Може някой, примерно, да кажем, както аз, да си намери или да развие любовта си и след пандемията просто тя вече да е на съвсем друго ниво. И така. Всеки прави нещо в това време, за да си го оплътни. Така че бъдете спокойни, гледайте напреде, не се депресирайте, защото гледайте всички такива трудности трябва да се гледат като възможност, като нова възможност за нещо, което да стартираш, да започваш отново. Ще сме живи и здрави, гарантирам ви го това нещо. Няма да се притеснявате. Другото, което искам да споделя е не всявайте паника, ако не пишете неща, които не знаете, защото има хора, които са лековерни, четат и се шашкат, и се стряскат, разбирате ли? Мисля, като тази работа с учението, примерно да кажем в Рена Армеец, много се възмутих. Значи хубаво, чудесно е това, че се прави обучение, че се очаква 4000 човека, че трябва да се направи някаква възстановка. Но защо ще го пуснеш това нещо? Мисля, с кого стряскаш? Ти няма да стряскаш нито мене, нито другите, или тези, най-вече по тези, които нарушават. Ще срещнеш някакви хора, които са лабилни психически от някаква така снимка, те си гледат братска могила, братче, направо лягаш там, заваряват вратата, сипват пръст отгоре. Значи не може, трябва да се мисли с главите, трябва да се мисли. Тези глави са дадени за мислене. Така че и ние трябва да го правим. Сега станалото. Трябва да внимаваме, като разпространяваме някакви такива неща и да не всяваме паника. Трябва да говорим положително. Ето, веднага слагам
вчерашните данни, които излязаха от Италия, 1000 души по-малко заразени, с над 100 човека по-малко починали. Верно, много са още. Тренда не е ясен. Дали е заради това, че на 11 които въведаха мерките. Но айде да видим тази седмица. Казаха до 2-3 седмици, на 11 са ги въвели. Ако това продължи да върви така по този начин надолу, значи карантината е единствената мярка, която дава някакъв реален резултат и ние просто трябва строго да я спазваме и да работиме по тази система. Другото, което е, не се нахвърлите, не изкупувайте лекарствата, не изкупувайте всички стоки, няма да свършат. Защото може някой, който наистина има нужда, да не може да стигне до тях. Говоря за антибиотици, говоря за всякакви други работи. Мислете с главите си. Вижте колко може да използвате, сметнете го по 10, по 20, по 30 дни и вижте дали не купувате нещо за 2 години напреде. Много филми гледате. Но не само вие, да разбира се, има доста хора, които са на по-високи, които също им ще са гледали доста филми. В това объркано послание, което е объркано, защото те са много нещата, просто много се събраха. А и вкъщи някакси други неща ме вълнуват. Не да записвам клипчета за това нещо. Ето сега започна новия сезон Enable Mentor 13, който ще бъде изцяло онлайн. Това ще бъде супер яка възможност и за тези младежи, които ще бъдем по някакъв нов вид комуникация, да видят как в онлайн среда ще може да измислиме някакъв проект и да го реализираме, дори може би без да се виждаме. Това е уникално. Просто ще го пишат в автобиографиите си. Така че това е едно много интересно начало. Това са нещата. Казвам, вижте какво, това се мотивирам и аз. И аз бях изпаднал в една дупка и то не заради коронавирус, то може би се събраха някакви неща и трябваше и аз малко да пия на мента Горки Валериана, още пия, за да се успокоявам, но просто разберете, всички ще минем през такива периоди. На отричане, на смях, но после на страх и така нататък. В смисъл, това не е измислено от вчера. Така че стана малко по-дълго, така че няма да го стана в 2 минути, ще го сложа като цяло в видеото, но да завърша. Спокойствие, здрава храна, вяра в медицината, вяра в човешкия гений, вяра в семейството, вяра в приятелите, вяра в любимите. Ще преживеем и тази работа. Тя е яка като на филм. Със сигурност след това всеки ще напише по 100 есета, може би книги. Със сигурност ще станат 1 милион професори следващите години, изследвайки вируса. Но това е. Ще оцелееме и ще има какво да разказваме на внуците си. Обичам ви, прегръщам ви и чакайте отново включване. Довиждане и се абонирайте за канала ми.